Аз предлагам сега да видим докъде стигна сблъсъкът между двете враждуващи армии на бойното поле и трябва отново да включим нашия репортер Галя Пенчева от пряката ни линия. Здравей, Галя! Отново. Здравей, Петя! Отново се включваме от BMST. Двете враждуващи армии всъщност са тези полове в черно и бяло. Те са част от древната игра Го. Целта, доколкото аз разбрах за краткия ми престой тук, е черните полове да заградят определен брой бели полове и да ги пленят, и обратно белите да заградят определен брой черни и да ги пленят. Изключително сложна игра е, но повече за нея ще научим от Николай Василев. Здравей! Здравейте! Можеш ли да разкажеш малко повече за играта и за това каква е връзката между нея и реалния живот? Играта Go като стратегическа игра е може би най-добрата. Поради факта, че все още няма създадена програма или компютър, който да победи най-добрия Go играч в света. Каква е връзката между стратегията на играта и живота? Доколко приложима е тя и въобще има ли голям интерес към нея? Идват ли тук деца да я изучават? Повечето източни игри, като Go, Сянци, Шоги, те първа придобиват популярност в България. Нашия клуб правим презентации в повечето училища. И на повечето ученици ми е интересно, поради факта, че е нещо ново за страната, но самите игри са много популярни както на изток, така и в Западна Европа. Освен Го, играете и шашки, и шах. Децата настроени ли са да се занимават с такива интелектуални игри? Може би по-вярно се каже, че първо ги преоткриват наново. Единственият може би проблем е, че няма достатъчно база. Добра база, в която децата се занимават с такива игри. Галя, би ли попитала... игрите помагат много на децата в мисленето, в правилното вземане на решения във всяка една ситуация от живота. Слушам те, Петя. Би ли попитала Николай, специално при Го, каква тактика е за предпочитане? На атака или на защита? И така ли действа той и в реалния живот? Колегите от студиото имат въпрос. Специално при Го, коя тактика е за предпочитане на атака или на защита? Специално за Го, тактиката е по-скоро на правилно позициониране, повече защитна игра и както всяка игра, целта е победата. Лично твоята тактика, която ти си избрал? Самата игра Го до последно не се знае кой ще се спечели. И по време на игра постоянно се променят ситуациите. И докато накрая не се прибори резултата, не се знае кой печели. Също в живота. А в живота каква е твоята печеливша тактика? Защита или на отбрана? Има ситуации, когато се налага да се играе защитно, има ситуации, когато трябва да се играе нападателно. Кое логическо правило тази игра можем да пренесем в житейска ситуация? Едно кратко, ако можем да го формулираме, синтезираме, знам, че е трудно. Както играта Го, всичко се започва от едно празно поле. И в процеса на играта ние създаваме ситуации. Така и в живота. Почваме от нулата, учим се, работим, напредваме и развиваме мъдрост. Може ли с тези игри човек да доразвие интелекта си и да се пребори с агресията у себе си? И специално при децата подходящи ли са? Почти всички логически игри развиват спокойствието. Характерно за тях е, че както и наистина има едно правило, за да се научиш да играеш, трябва да загубиш първите 1000 игри. И основното е за всеки един играч, че победата за него е по-скоро, загубата е по-скоро за него победа, отколкото победата да е победа. Обръщат ли се към вас родители на деца с желание да им помогнете да избягат от агресията? Да, може така да се каже, поради факта, че тя е по-статична
игра като позициониране. Например, не е както бойните изкуства, нали, в зала с по-динамични действия, но тя просто допълва човека, тя не може да се раздели от всички останали дейности. Направи ми впечатление, че всичко при вас е свързано с специфична музика. Тук виждаме и чайни свещи. Госпожо Керчева, с каква цел ги използвате и каква точно част от тях допринася за душевното спокойствие на човека? Добрите аромати и музика са неизменна част от добрата естетика, тъй като те навлизат много дълбоко в енергийните тела и ги хармонизират. Оттам идва нашето спокойство, добро настроение и така желание за добри преживявания. Има ли някой конкретен специфичен аромат, който успокоява? Почти всички добри аромати на цветя, на подправки са добри и подходящи. Всичко естествено по принцип е подходящо. Благодаря ви много. Уважаеми зрители, аз ще остана, защото наистина ми е много любопитно как се играе точно го. Ще се опитам дори да изиграя една игра и с това мисля да се разделим от BMST. Благодаря ти, Галя, и на твоите събеседници също.